О, вие сте още там! Верно! Ми, супер, супер! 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 Да си баща в момента ме снима на клипче. Снимаме на клипче. Да може в YouTube да си каче. Какво си говорите точно? Тук се хилиме. Ще го предам. Ами добре, кот. Добре, айде. Чао. Ами те са още там. Викате, заправили едни агнета, едни неща. Вика, много се тръгнем, защото там дава. И уния дъртите рок. Слизи топ. Слизи топ, да. Хубаво. И ние сме си добре. Е само малко огънчето още. Добре. Само ме погледни и спираме.